Пуснал съм като майска роза. И процъфтявам. И ще процъфтявам. И ще раста нагоре. Нагоре! Нагоре! Защото такива като мен са призвани да стоят над вас! Над тълпата и да ви управляват! Там откъдето идвам черно е царството на Анубис. Всичко е объркано, купчето на Рубик. Изчезнал е безследно полицейския сътрудник. Умовете черни всъщност са най-будни. Няма място за мозъци мудни, за приказки чумни. Борим се за трохи, брат ми. Ние за изумруди оцеляваме във времена безжизнени и трудни, където всичко измерва се в суми крупни. Адекватно мислещите считани са за луди. Става дума за Русеград, не за лъскавите Бермуди. За всеки шано брат, не за чалга пеперуди. За кварталния пират, който ценностите изгуби. Не сме лудия, просто потиснати от обстановката, заляни от лоши вибрации. Сервираме обосновка далеч от розови папараци. Не съм пуснал котва в морето пълно с глупаци. Що левитирам в астрален океан и презентирам проза отровна. Екстракт от брашлян, имунизиран срещу злоба, съм духовен титан. Визуализира в небосвода безкрайността не таван. Там няма никой прям, осиротели приели идеята да преживяват грам за грам. Мозъци притъпени лесно попада в този капан на будните принизени до нивото на ниша сган. На длан броиш хората верни, сам кроиш план за дните си черни. Пласьор на подбрани театрални сцени, заради риск да си преебан от пирани настървени. Там откъдето идвам доверие на пръсти, невръстни души отдавна са мръсни заради изгоди тлъсти в късни часове, бесове, възпроизвеждащи гласове, провокиращи кръстане и страхове гъсти. Очите говорят, а волята прави героя. Търпението дава роля на оцелял в пороя. Своя преценка и отстояване на устоя водят до позицията на тоя наделял в боя. Батко сино в рамките на оплашените зайци. Радко всичко се стича гладко и то за кратко, ако много знайко си. Злато е само метафора за произведението на автора, за умението на артиста в театъра, вдъхновението на рапъра, осветлението от генератора, просветлението на новатора. Всеки мозък в населението към просперитет ескалатора. Истинска заплаха редовно липсва, момченца статковци мутри, претенция към угодия без грам да се труди. Палачовци от цирка чакат оваци от дребната риба. Помислили се за власт, но веднъж дръпнали от хибрида. Класата им е само G и то на корицата във Фейсбук. Чиките всички знаем, че обикновено транспорта ви е рейсов. Там няма никой прям, осиротели приели идеята да преживяват грам за грам. Мозъци притъпени лесно попада в този капан на будните принизени до нивото на ниша сган. На длан броиш хората верни, сам кроиш план за дните си черни. Пласьор на подбрани театрални сцени, заради риск да си преебан от пирани настървени.